Политическа партия Зелените играха боулинг на открито пред Националния дворец на културата и призоваха гражданите да гласуват утре с бюлетина номер 12. Ние, Зелените, искаме да защитим природата на България. Но за да го направим, трябва да променим самата държава, така че гражданите да имат право да участват в управлението и да контролират институциите. Това е нашата кауза, за да останат хора в България. Искам да призова всички избиратели от 24-ти район да станат рано, да се заредят с добро настроение и да гласуват естествено за Зелените. Защо? Защото трябва да променим нещата, да сложим точка на това управление, което не донесе нищо добро за България и за нейната природа. Активистите на партията не пропуснаха да почистят зелените площи до главния вход на НДК. Според тях, изходът от кризата е развитие на зелена икономика и управление на мрежата от защитени зони в страната. Защото природата е ценност, а не плячка на частни интереси, казаха Зелените.